в началото на април миналата година, когато ППДБ, грубо казано, повториха трика на господин Лукарски, който бяхме видяли преди десетилетия по-рано, в който се казва, че няма да управлява реформаторския блок с ГЕРБ и после се оказа, че ще управлява. Миналата година, преди изборите в началото на април, на 2 април, мисля, че бях, ако не се лъжа, тогава се обясняваше на избирателите на ППДБ, че няма да управляват с ГЕРБ и с ДПС. Не може, анатема, край. Сега вече всички знаят, всички избиратели на тези политически формации, на ПП и на ДБ, трябва да знаят, че гласуваш ли за Христо Иванов, гласуваш ли за Кирил Петков, накрая си получаваш Бойко Борисов и си получаваш Доган, Пеевски и така нататък. И беше, аз да го кажа, това е това, като анекдот звучи, тези хора ли искат да ви управляват, да се върна към думите на Кирил Петков, Борисов и Пеевски, при положение, че очевидно пак с тях ще управляват, или искат да ви управлява един, и снимката се показва на академик Денков, европейски академик. Тук ме ми стара много смешно, защото каква е опозицията? Европейски академик и примерно азиатски академик. В смисъл, европейски академик е някакво гордо, пък азиатски е някакво долу. Това ли е? Искам да кажа, че нивото на аргументация е абсолютно смехотворно. И ако видим и тая конституционна реформа, която беше направена, която беше коментирана от юристи, това, което беше променено в член 99-ти, това, че се сложиха или 6 човека, между които трябва да избира президента, ако всички откажат, това, което се оказва в последствие с това, че ще взима двойни депутатски заплати, беше коментирано. Едни 14 000 лева и това е основно от лица, които най-вероятно, както е практика, ще бъдат и членове на 49-я, на 50-я парламент. Понеже ме пита дали ще се продължи курса. Ако това е курса, който ще се продължава на нескопосани законодателни промени, по-добре от сега се фащаме за главите и да фащаме пътя. Казахте преди малко